Δήμου, του Δημάρχου και την πλευρά και όλων των Ελλήνων φυσικά, υλοποιούμε ένα διασυνοριακό πρόγραμμα. Първо бих искал да предам най-сърдечните поздрави от името на цялото управление на община Неврокопи, най-вече на нашия кмет господин Мелетис Мавридис. Също бих искал да изкажа своето мнение, че реализацията на подобен род проекти е най-вече насочена към ползите на гражданите, които живеят в тези смесени региони от двете страни на границата. Най-вече целта ни е да привлечем туристи, да повдигнем така нивото на опознаване между двата народа, също така и да популяризираме нашите региони на територията на двете държави в по-голям мащаб. Как оценявате сътрудничеството с партньорите ви от Гоце Делчев? На възпитали га логиките на Тими Сия Путин, кени синергасия мето с Етеро с по тим периорхито Гоце Делчев? И синергасия, пистево, ότι είναι πολύ καλή. Βασίζεται στην καλή σχέση των δύο κρατών, αλλά και των ανθρώπων προσωπικά. Значи, бих искал да кажа, че сътрудничеството е много добре, на много добри условия. Извинявам се, всичко това се дължи на взаимоотношенията, които са създадени между жителите на двата региона, които датират от много години. Надяваме се това да продължи и не само се надяваме, но и сме сигурни, че това нещо ще продължи това партньорство и за в бъдеще. Най-вече да се опознаят хората помежду си и също съвместно да се помагат. Колкото в отношение, също бих искал да спомена като резултат от това партньорство и този обект, тази хижа, в която се намираме, доколкото ни беше дадена информация, тя е реализация на този общ съвместен проект. И се надяваме, че в бъдеще това нещо ще продължи и чрез реализацията на други подобни проекти и програми. Тук има на разположение книги, на разположение вестници от тогавашните времена. Телести и оши. Тора ήταν κάποιος από τους προγραμματιστές εδώ, θα μας το δείχνει ακριβώς πώς. Тук имаше една пушка такава развита, обаче... Госпожо Христова, вие организирахте реализирането на проект «Пътуване в бъдеще без граници». Като организатор на този проект и като сътрудничество с гръцката страна, как оценявате реализирането на този проект? Туристически фонд Пирин е партньор по проекта «Разходка в бъдещето без граници», съвместно с община като Неврокопи Гърция, Неврокопска митрополия и туристическо дружество Момини двори. Бих могла да оценя сътрудничеството по проекта като ползотворно, с добри крайни резултати. Проектът може да бъде определен като такъв с постигнати 100% цели. От тук нататък остава ролята на всеки един от партньорите за осигуряване устойчивост на резултатите и на всичко постигнато по проекта, което също е нелека задача. Изисква финансиране, допълнително финансиране и усилия от страна на всеки един от партньорите, но се надявам да се справим успешно и с това. Естествено, по време на изпълнението на проекта имаше някои трудности, свързани най-вече с финансите и финансирането на проекта, с забавяне на пари от страна на Европейския съюз, верифицирани средства, но в крайна сметка на всички ни беше ясно, че такива трудности биха могли да бъдат срещнати и всеки един от нас, подписвайки партньорското споразумение, е бил готов да срещне и да преодолее и тази трудност. Според вас, какви ще са практическите ползи за населението от двете страни на границата, реализирайки този проект? Практическите ползи за населението, така както са дефинирани и в приоритетната ос на програмата финансирала проекта, е подобряване качеството на живот на населението от двете страни на границата, от регион Гоце Делчев и регион като Неврокопи. Това по-конкретно се изразява в увеличаване броя на туристите, които ще ползват услуги от страна на
български фирми, организации, също така организации и от гръцка страна, така че всичко това да усили търговския оборот, да донесе повече приходи на хората, живеещи от двете страни на границата и в крайна сметка да подобри качеството на живот. Надяваме се това да бъде осъществено. Поговорих с партньор по проекта, така нали малко официалните лица. Значи, това е църквата Свети Апостоли Петър и Павел, която всички тук преди това сте видяли в какво състояние беше, но по проект Териториално развитие европейски програми Гърция-България, стойността на проекта специално за църквата е 120 000 евро и с тези пари не можа да се довърши напълно църквата, но имаме идеи да се довърши и самата църква да се използва за богослужение. Предполагам това да стане в скоро време, за да може да се ползва църквата и хората, които ще идват, да се обогатяват духовно, да се украсяват с християнските добродетели и сътрудничеството между двата християнски народа, българския и гръцкия, да продължи.